Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is my great pleasure to be here Голямо удоволствие за мен да съм сред вас, to introduce myself and also Indonesia. за да ви запозная със себе си, както и с моята страна Индонезия. Yeah, as said by the Grand Mufti, that Indonesia is far away from here, and most of you don't know about Indonesia. Както каза главният мюфтия, наистина Индонезия е доста далеч от тук и много от вас може би не знаят за нея. Yeah, it is in fact that Indonesia is about 10,000 kilometers from Europe. Наистина Индонезия се намира на около 10 000 км от Европа. Yeah. That's the map of the world in which Indonesia is far away from Europe. Това е картата на света и се вижда колко далече е Индонезия от Европа. Indonesia is a group of islands between Asia and Australia. Индонезия представлява една съвкупност от острови между Австралия и Азия. And between Indian Ocean and the Pacific Ocean. Между Тихия и Индийския океан. This is the smaller map of Indonesia. Това е една по-малка карта на Индонезия. As I said before, this is in between Asia and Australia. Както ви казах в началото, тя се намира между Азия и Australia in the south. Австралия на юг. And then to the north is Malaysia. След това на северната част се намира Малайзия. Yeah. And the Philippine Island is заедно с Филипинските острови. And on the east is Papua New Guinea. На изток се намира Папуа Нова Гвинея. This is the fact about Indonesia. Тук има някои факти за Индонезия. The fact is Indonesia is the largest archipelagic country. Индонезия е най-голямата архипелагическа страна, най-голямата островна страна. With about 5,000 kilometer length from east to the west. С площ 5120 км от изток на запад. And the width is 1,760 km from north to the south. И 1760 км от север на юг. As Indonesia is an island nation, the land is only 1/3 of the area. Индонезия е островна държава, както казахме в началото, и по сушата заема само 1/3 от нея. Land area is about 1.9 million kilometers. Земната повърхност е около 1,9 млн. квадратни километра. And water or sea is about 3 million kilometers. Останалата част от страната са около 3,1 млн. квадратни километра вода. As I said before, Indonesia is a diverse country, so there are more than 300 ethnic groups. Както казах в началото, Индонезия е една многонационална държава. В нея има около 300 етнически групи. With different languages and dialect. С различни езици, които наброяват различни езици и диалекти, общо 742 на брой. And more than 17,000 islands in Indonesia. Като страната същевременно се състои от повече от 17,100 острова. So it is diverse in terms of too many islands, too many ethnic groups. Както виждате, има прекалено много острови, прекалено много етнически групи. Languages and culture. Като 6000 от тези острови са заселени. In terms of population, Indonesia is the fourth most populous country in the world. Що се отнася до населението, това е четвъртата света страна по брой на население света. The population is about 240 million people, the world's largest Muslim population.
Населението е 240 милиона души, най-многолюдната мюсюлманска страна в света. And Indonesia also member of Organization of Islamic Conference. Като същевременно Индонезия е член на организацията Islamic Conference or no Islamic Cooperation. Only last year the name changed. Ислямско сътрудничество. Yeah. And then the other fact is Indonesia is the third largest democracy and member of G20. Същевременно Индонезия е най-голямата или третата по големина демократична държава, демокрация в света и е членка на G20, което означава буквално преведени големите Great 20. Yeah, G20 is about the 20 biggest economies in the world. Под G20 се разбират 20-те най-големи икономики в света. Yeah. Next. Because Indonesia is so diverse, so since independence 60 years ago, we introduced motto of Bhinneka Tunggal Ika. It is unity in diversity. Сега това е герба на Индонезия. Индонезия е независима страна от 60 години, тъй като имаме изключително много етноси. Нашия девиз е обединение в многообразието. As I said before, it is diverse. The first diversity is multicultural society. Next. Ние имаме мултикултурно общество. As there are more than 300 ethnic groups with different cultures, language and tradition. Имаме над 300 етнически групи с различни култури, езици, изкуства и традиции. There are 4 main ethnic groups. Имаме 4 главни етнически групи. Те са Javanese, Sundanese, Maduris, and other. So there is no dominant ethnic groups. Както виждате, основните са джаванизите, сунданизите и мадурисите, като нямаме между тях доминираща група. So we cannot mention the rest of the ethnic groups. So that's why we just put 30% of the groups as others ethnics. Тъй като ние не можем да избориме всичките над 300 етнически групи, останалите извън споменатите ги споменахме като други 30%. The picture on the slide, it is about Indonesian art, culture, foods and also musical instrument. Картинките са свързани с националните ястия, изкуства. Indonesia also multi-religious society. Също така, индонезийското общество е мултирелигиозно. It is the map of religious community in Indonesia. Това е картата на религиозните общности в Индонезия. The green is Boldanese Muslim, and then light green is traditional Islam. Тъмнозеленото е модерен ислам, модернистки ислам. Светло-зеленото е традиционен ислам. And then the yellow is Protestant area in the eastern part of Indonesia. And then light red is Catholic in Flores Island. Розовото е за католицизма. And then dark red is Hinduism. Тъмночервеното за хиндуизма. Mainly in Bali Island. Най-вече на остров Бали се намират. And the last one is Buddhism. It is across Indonesia in the orange color. Оранжевият цвят е за буддистите. I would like to show you the next one is it is mosque in several cities in Indonesia. The first one is Istiqlal Mosque in Jakarta,
And then Al-Akbar Mosque in Surabaya. Джамията Истиклан Джакарта. Втората джамия се намира в град Сурабая. And it is the unique one is the Chenghu Mosque in Surabaya. It was established by Chinese community, so that's why this Chinese style of mosque. Най-уникалната се намира в Сурабая и е изградена от китайската общност в Индонезия. And the rest it is Istiqomah Mosque in Riau in Sumatra, and then Baitur Rahman also in Sumatra. Then the Golden Mosque in near Jakarta in Depok City. Тези две джами на долния ред са в Суматра. Последната е близко до Джакарта с златните минарета. Next. It is, as I mentioned before, that Indonesia is a plural society. So there are also several churches in the city. There's in Sumatra, Medan. Then in Semarang, Cathedral in Jakarta, and also other churches in East Java. Аз ви бях казал, че ние сме плуралистично общество, така че тук става въпрос за църкви в Индонезия. Next. It is a Hindu and Buddhist temple in Indonesia. The first one is Vihara Buddha in Singaraja in Bali. Това са хиндуистки и будистки храмове в Индонезия. And then Vihara in Semarang city. It is Buddhist also. Будистки храм също в Семаранг. Vihara is a Buddhist temple. And then Pura in Bali is a Hindu temple. Това е хиндуистки храм на остров Бали. And this one is Pura in Bali also. This Hindu temple. Това също е хиндуистки храм също на остров Бали. And Prambanan temple is a Hindu temple also. Също хиндуистки храм. And then the Borobudur it is the biggest Buddhist temple in the world, also located in Java Това е Island. най-големият будистки комплекс в света. Намира се в Индонезия, Боробудур. Yeah. Next, it is Chinese belief. Yeah, they call it Konghucu. Konghucu is Chinese religion. Учението на Конфуций се е предало в Индонезия, преминало от Китай. Това са техни храмове. Yeah. It is house of worship and also followers of each religion. Това е статистика на храмовете в Индонезия. Islam is the majority of the population of Indonesia with 87%. Мнозинството от населението в Индонезия са мюсюлмани, 87%. With a follower of more than 200 million people. Броят на изповядващите ислама е над 207 милиона. And there are more than 200,000 worship mosques and small like musalla. Има над 239 хиляди джамии и месджиди. And the other religious followers is only about 13%, less than 13%. The second biggest is Protestant, around 6.7%. Останалите религиозни общности наброяват общо около 13% от броя на населението. Най-много от тях са протестантите, приблизително 7%. Yeah, although it is 7.9%, but the number is 16 million, more than 16 million people. Но въпреки че процента не е голям, имайки се в предвид общия брой на населението, те са около 16 милиона. Then Catholic about 2.9%. Католиците са около 3%. Hindu 1.6%. Индуистите около над процент и половина. Buddhist and Confucian about under 1%.
буддистите и последователите на Конфуций са под 1%. The question is why we have a big temple, Hindu temple and Buddhist temple. Може да зададете въпроса, защо ние имаме толкова големи хиндуистки и буддистки храмове? In the past, Indonesia is a Buddhist and Hindu kingdom. В миналото Индонезия е била буддистка и хиндуистка страна. It was before 9 centuries. There was a big Buddhist and Hindu temple in Indonesia. Преди 9 века имало много големи буддистки и хиндуистки храмове в Индонезия. But after 12th century, there are more Muslim community growing in Indonesia. Но след 12 век е започнал да се увеличава броят на мюсюлманската общност в Индонезия. Next, since we committed to have multicultural and diverse society, we in Indonesia declare that all religious celebrated days is official holiday. Тъй като нашето общество в Индонезия е мултирелигиозно и разнообразно, всички официални религиозни празници на общностите са приети за официални държавни празници. So we have Islam, Catholic, Christian, Hindu and Buddhist and as well as Chinese as official holidays. Така че ислямските католици празниците на исляма, католизма, протестанството, хиндуизма, будизма и на последователите на Конфуций са обявени за официални празници. Next. Now we talk about economy in Indonesia. Що се отнася до икономиката в Индонезия? Indonesia is developing country. Индонезия е развиваща се страна. I would like to show you our vision until 2025. Аз сега ви представям икономическата програма за развитие до 2025 година. On the economic development in Indonesia. Това е икономическото развитие в Индонезия. So far, the economic growth in Indonesia, the average is 6.3 until 6.8% every year. Средният икономически растеж на Индонезия е между 6,3 и 6,8% годишно. Inflation is around 4 to 6% every year. Средната инфлация е между 4 и 6% годишно. Unemployment around 5 to 6%. Нивото на безработица е между 5 и 6% към края на 2014 година. And poverty rate is between 8 to 10%. Както и хората под нивото на или бедните хора се очаква към края на 2014 година да са между 8 и 10%. Yeah. In terms of per capita GDP, Indonesia is still below Bulgaria. За съжаление, като средно икономическо ниво, Индонезия е още под нивото на България. Indonesia income per capita in 2011 is $3,500 per person. Прихода на глава на годишния приход за глава от населението за 2011 е $3,543. But because the big population, so our national income is about 100 billion. Тъй като сме изключително многобройна страна, нашия годишен приход е 800 билиона. Yeah. It is based on real GDP. If we count based on purchasing power parity, it will be more than $1 trillion.
А това, разбира се, е възоснова на официалните данни, неофициалните цифри са по-високи. By our economic development plan, we expect that in 2025, our GDP will be above 3 trillion US dollar. Yeah? Според нашите икономически планове, нашите годишни приходи се очаква през 2025 година да бъдат около 4 трилиона долара. So at that time, we expect that income per capita will be more than 13,000 US dollar per capita. Както и годишния приход за глава от населението да бъде 13 000 долара годишно. Next. The Indonesian economic growth and the world. There's comparison between economic growth in Indonesia and in the world. Това е едно кратко сравнение между икономическия растеж на Индонезия и световен мащаб. The economic growth in the world is average under 5%. Yeah. Средният икономически растеж на света 2008 around 2.8%. за 2008 е под 3%, а за Индонезия около 6%. But after crisis in Europe and in North America in 2009, the world economic growth is minus 0.6%. Но след кризата през 2009 година в световен мащаб имаме отрицателен икономически растеж минус 0,6, докато в Индонезия продължава да е положителен 4,6. But in Indonesia, we are able to maintain our economic growth around 6%. Yeah. Така че ние успяхме да си запазим икономическия растеж на около 6%. Now we are talking about Indonesia's dependency to the global economy. Сега ще говорим за зависимостта на Индонезия от глобалната икономика. So the crisis in the world, especially, also affect Indonesian economy. Световната криза засегна и индонезийската икономика. So the Indonesian export ratio to GDP was decreased from 29.9% in 2008 to only to 26.4% in 2011. Така че износа на Индонезия за външния свят спадна от 29,9% от 2008 до 26,4% през 2011. Although our export is decreasing, but we are able to maintain our economic growth around 6%. И въпреки, че експортът или износът намалява, ние все пак успяваме да запазиме общия си икономически растеж на около 6%. It is because of the increasing of the strong domestic economic growth. И това се дължи на нарастващата местна икономика. So our growth is now mainly based on domestic consumption. Така че в момента нашия икономически растеж се основава главно на местната консумация. It is Indonesian export to Bulgaria compared with other countries in the region. Имаме тук данни за износа на Индонезия в сравнение за България в сравнение с други държави от района. Our biggest export is to Turkey. Ние имаме най-голям износ за Турция. It is 900,000, more than 900,000 US dollar.
Имаме експорт и износ за Турция на стойност над $944,000 годишно. And then number 2, our export to Russia. След това на второ място идва Русия. Number 3, to Ukraine. След това Украина. And to Bulgaria is number 6, around number 6. България е на шесто място. With the export на нашия value износ. around 33 million US dollar. Million because 5 милиона, извините. Долу значи за Турция около 1 милиард 944 милиона. Тъй като So Turkey is around 900 million. Yeah, no. It is because it is in $10,000 US dollar. So it is almost $1 billion US dollar. Yeah. So to Bulgaria is only small. $33 million. Yeah. За България износ е над 33 милиона долара. But it is still big compared with our export to Albania and Macedonia. Но в сравнение с износа ни за Македония и Албания имаме доста по-голям износ за България. But if compared with the trend, the biggest increase is our export to Macedonia. Сега, в последно време имаме най-голямо увеличение на износа за Македония. It increased more than 200%. Той се увеличил повече от 200%. Yeah. And the second one is to Albania. It increased to more than 100%. На второ място се увеличил с около 123% износа ни за Албания. While the rest is decreasing. Докато износите за останалите държави намаляват. It is our export product to other countries. Това са основните ни износни продукти. If some of you is businessman and interested to import Indonesian product, there's our main product is certainly coffee, cocoa, pepper product, palm oil. Сега, ако има някой от вас, който е бизнесмен и иска да внася продукти, да знае, че нашите най-известни продукти са кафето, какаото, хартиените продукти, palm oil, и палмовото масло. Палмовото олио. Indonesia is the biggest producer of palm oil. Като Индонезия е най-големият производител в света на палмово масло. And in coffee, we produce Indonesia is the fifth largest producer, number 5. Като Индонезия е петия по големина производител на кафе в света. And cocoa, we are number 3. И сме третия голям производител на какао в света. And we also produce a lot of rubber and rubber products. Така произвеждаме доста чугунени продукти. Каучукови продукти, ще ми извините. Каучук. Rubber, It is for tire. Caoutchouc. Caoutchouc. Now I'm going to talk about Indonesia and OIC. OIC is Organization of Islamic Cooperation. За Индонезия и Организацията за ислямско сътрудничество. Indonesia became member of Islamic organization since establishment of this organization in 1969. Тя е член на организацията Ислямска конференция или с новото си име Организация за ислямско сътрудничество от нейното основаване през 1969 година. Indonesia is active participants and first activities in politics. There's among other things, and the most important one is supporting Palestinian struggle for freedom. Сега, Индонезия е активен участник в дейностите на организацията, като най-основната и политическа дейност е подкрепата и на борбата на палестинския народ за свобода. Indonesia is not only supporting in United Nations, but also
supporting economic development in Palestine. Също така, тя подкрепи икономическото развитие в Палестина. Yeah. It is included in the second activities. It is social and economic development. Също така има социал-икономически дейности. Although Indonesia is still developing countries, but we are actively participate in supporting Palestinian economic development, especially in Gaza area. Въпреки че ние сме все още развиваща се страна, подкрепяме икономическото развитие на Палестина и най-вече на ивицата Газа. Including provide scholarship, building hospital, and other activities of economic development. Като в това влиза даването на стипендии, строенето на болници. But most social economic development cooperation of Indonesia is with regard to support Muslim minority in Southeast Asia. Нашата най-голяма социално-икономическа дейност се състои в подкрепата на човешките права на мюсюлманските малцинства. Only recently, when our parliament decided to increase the budget for education, about 20% of our budget, it is for education, we are able to provide to offer more scholarship to other Muslim communities around the world. Наскоро, след като нашия парламент реши 20% от бюджета на страната да се задени за образование, ние вече сме в състояние да отпускаме стипендии и за други страни, които са извън нашия район. And other recent activities, and we also supporting human rights around the world, mainly to Muslim minorities in Southeast Asia. Ние се застъпваме и за човешките права, най-вече в Югоизточна Азия, където се намира нашата страна. Yeah, probably this year you hear the problem in Myanmar, in which Rakhine people, there are conflict between Muslim minority with majority of people in Myanmar. Може би сте чули за проблемите в Мянмар. Там има проблеми между будистите и мюсюлманите. Yeah, we approach the government of Myanmar to respect human rights of Muslim minorities. Ние в момента призоваваме правителството на Мянмар да уважава човешките права на мюсюлманите. And only 2 days ago, Indonesian foreign minister visiting Muslim minority in Myanmar in the region of conflict. After we discuss intensively with the government of Myanmar. И след като имахме интензивни преговори с правителството на Мянмар, нашият министър на външните работи наскоро посети районите на конфликтите в Мянмар. Hopefully our effort to solve the problem in Myanmar will be successfully. Аз се надявам, че ще има успешно разрешение на проблема в Мянмар. That's a little bit our presentation about Indonesia and Indonesian activities in the organization of Islamic Conference, including our Indonesian recent diplomatic and economic cooperation with member of Muslim communities, especially in Southeast Asia. Това беше една кратка презентация за Индонезия и за нашата активност в Организацията за ислямско сътрудничество, която най-вече се изразява с дейности в района на Югоизточна Азия. Yeah. That's it from me, and if you have any question or comment about this presentation, and welcome.
don't hesitate to raise this question. Thank you very much. За сега това от мен и ако имате някакви въпроси свързани с презентацията, ще се радвам да ви отговоря. Благодаря. Official language in Indonesia is Indonesian language. Официалният индонезийски. It is interesting since we have too many languages, and then before independence we decided to form a new language. Тъй като ние имаме прекалено много езици, когато тръгнахме да обявяваме независимостта на Индонезия, решихме да основем нов език. Yeah, it is actually taken from not majority of ethnic language, but from minority. It is from Malay language. Интересното, че този език е зает не от езика на мнозинството, а от езика на малцинството, на етническото малцинство, на Малая. The Malay language is actually minority, but they spread across Indonesia already. The minority, but they live across Indonesia. Малая са етническо малцинство, но те живеят навсякъде в Индонезия. That's the first reason why many Indonesians understand Malay language. И това е причината, поради която много от индонезийците разбират малайзийски език. And the second reason is Malay language is very easy language. Втората причина да приемем този език е, че малазийския език е много лесен език. There is no tenses in Malay language. Yeah. В езика на малаите няма времена. Yeah. So this is very easy one. Затова е много лесен. And the other reason is Malay language is very democratic language. Другата причина е, че малайски език е много демократичен. In some language in Indonesia, there are three levels of what you call the way to express your communication with others. For example, in my language, it is Japanese language. Japanese is majority of population of Indonesia. Джапанийците, явно видяхте, че са около 40%. Казва в мой език, в япанийски има 3 нива на изразяване. Yeah, but we have a very undemocratic language. Но нашия език е много недемократичен. Because it is under a kingdom, ruled by a kingdom. If we want to talk to the royal government, the family, we have to use high language. Тъй като, например, при нас когато човек говори с царското семейство, трябва да говори на високо ниво. Yes. If I want to talk to the older people, I have to use medium level language. Ако говоря с възрастни хора, трябва да говоря на средно ниво. If I want to talk to my peer, my friend, I talk in low language. Ако искам да говоря с моите връстници, говоря на ниско ниво. So it is very difficult for us, especially for lower people, for common people. Това е много трудно за нас, най-вече за обикновените хора. So although Japanese are majority of 40% of population, we accept the Malay language as our въпреки че national language. шаванийците са около 40%, ние сме приели малайски език. And now we call it Indonesian language. И ние в момента го наричаме индонезийски. Thank you. That's a good question. Even I don't know. But it is mainly the difference between modernist and traditional one is traditional is more little bit to be Sufism like this. Yeah. Sufism. Sufism. Yeah. Like this. It is related to the local what you call also local tradition also. Tariqas. Yeah.
А сега ставаше въпрос за модернистския ислам и за традиционния ислам. Традиционният по-скоро софийския ислам. I'm not expert in religion, but that's the way, especially in Java, this tradition like our community, because we also mix between religion and local traditions. Сега казва при нас в Ява, например, на остров Ява или Жава, ние смесваме религията с местните традиции. Сега модернистския ислам е този, който е повлиян от Близкия изток. Тоест, точно това, което имаме в България в момента, както искате го наричайте, но същото явление го има и в Индонезия, значи. Да? Добре. Yeah, I believe you know more than me about the difference between traditional and modern. Казва, надявам се, вие знаете повече от мене за разликата между модерни и традиционния ислам. Също така, те са много етноси, както казват 300 етноси. Как се споразумяват, нали, когато решават важни държавни въпроси, да кажем? When you have more than 300 ethnic groups, how do you solve your problems in politics or economics? Yes, that's why from the beginning we agree to have a motto, or that's our ideology. Our ideology is unity in diversity. We agree to be united, but we recognize, we respect the differences. Затова нашето мото още от началото е обединение в разнообразието. Тоест, ние уважаваме разнообразието. That's why from the beginning of independence, we also officially recognize all religious holiday. Затова ние още от обявяването на независимостта признаваме всички религиозни празници на малцинствата. Even for Chinese holiday less than 1%, we officially recognize. Въпреки че, например, китайците са по-малко от 1%, ние пак им признаваме празниците. Можем да. Welcome, dear consular. My name is Bilal Coşkun. I am a lecturer. I am from Turkey. My question complication because I speak Turkish. Şimdi sorum, Endonezya İslam ülkeleri içerisinde en kalabalık nüfuslu ülke. Buna rağmen dünya siyasetinde bir ağırlığı yok. Filistin, Suriye konusunda özellikle İslam Konferans Örgütü içerisinde bir sesi, bir gürültüsü, hani bu konuda bir etkisi maalesef göremiyoruz. Hani bütün etki Türkiye, hani Mısır, Suudi Arabistan gibi ülkeler üzerine düşüyor. Özellikle Türkiye. Türkiye bu konuda çok etkin. Hani Endonezya ne zaman masaya yumruğunu vuracak? We know that Indonesia is the biggest population in the Islamic world, but we don't hear the voice of Indonesia in the global politics. We hear, for example, Turkey, Saudi Arabia, and some other countries, but we don't hear the voice of Indonesia. What time would Indonesia be more active in global politics? Yes, the first answer is because you stay here near Turkey, so you know more information from Turkey rather than from Indonesia. Първият отговор е, това се дължи на факта, че ти стоиш тук и си по-близо до Турция, отколкото до Индонезия. If you stay in Malaysia, if you stay in Indonesia, you will hear more about Indonesia rather than Turkey. Şimdi Endonezya'da oturursanız çok daha fazla Malezya'da oturursanız Endonezya hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olursunuz. Той казва, другото е, разбира се, съответно, ако живееш в Малайзия, ще чуваш много повече за Индонезия, отколкото за Турция. Yeah. Second answer is Indonesia is medium-sized power, not big power. Вторият отговор е, че Индонезия е сила от средна величина. Yani Endonezya orta ölçekli bir güçtür. Yani büyük bir güç değildir.
Third answer is Indonesia emphasis on soft power rather than hard power. You know difference between soft and hard power. Сега, по принцип, другото е, че Индонезия разчита повече на мекия натиск, отколкото на твърдия натиск. So on Palestinian issue, we more interested in supporting through diplomatic activities and also economic as well as social cooperation. Колкото до политиката, относно Палестина, ние повече предпочитаме по дипломатически и икономически път да помагаме. So that's why we avoid using force. И това е prичината, поради която ние избягваме да употребяваме sila. Yani kısaca Türkçe özetle diyor ki biz yumuşak bir siyaset gidiyoruz. Bunun için daha fazla diplomatik ve ekonomik yoluyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle Filistin konusunda. Even in helping Muslim minority in Malaysia, in Philippines, Thailand, and Myanmar, we prefer to use diplomatic approach rather than using force. Дори когато искаме да помогнем на мюсюлманите и на мюсюлманските малцинства в Тайланд, в Малайзия, в Миянмар, ние използваме повече дипломатически подход, отколкото какъвто и да било друг. We were able to persuade the Philippine government to sit together to discuss on the table with the Muslim minority. Ние успяхме да убедиме филипинското правителство да седне на масата за преговори с мюсюлманското малцинство на Филипините. And recently, only last week, we finally able to persuade the Myanmar government to allow our foreign minister and also our economic development agency to help the Muslim minority in Rakhine. И неодавна, миналата седмица, ние успяхме да убедиме мянмарското правителство да разреши посещение на нашия външен министър в Мянмар, както и нашата организация за икономическо подпомагане да влезе в Мянмар. Indonesia former president also active in the Red Cross and participating in helping Muslim community in Myanmar. Също така Индонезия активно участва в подпомагане на мюсюлманската общност в Мянмар чрез Червения кръст. So we are focusing using soft power rather than hard power because we don't have military power. Ние затова повече държим да използваме мека сила, тъй като нямаме военна мощ. Because our budget mostly for education, 20% of our budget for education. По-голямата част, 20% от нашия бюджет се отделя за образование. It is for long-term development of our young generation. Това го правиме за едно дългосрочно развитие на нашето младо поколение. But also to help other countries, our friendly countries, also to give scholarship and other economic cooperation. И също така целта е да подпомогнем нашите приятелски страни, като им даваме стипендии за образование. That's our answer. With regard to issue of Syria, колкото до въпроса за Сирия, as member of Islamic Conference, Indonesia always maintain and argue better this problem solved by dialogue between conflicting parties. Като член на Организацията за ислямско сътрудничество, Индонезия винаги е била от страната да се реши този въпрос чрез диалог и преговори. Only recently, only 2 days ago, Indonesia, because majority of Islamic Conference countries support the change of the regime,
finally, Indonesia joined the majority of OIC member to support the position of change of the regime. И тъй като вече по-голямата част от страните членки на Организацията за ислямско взаимопомощ и сътрудничество вече подкрепиха опозицията и срещу режима, от 2 дни насам Индонезия се обяви срещу официалния режим в Сирия. Thank you. Да кажем нещо за ислямските училища, там дали има висши ислямски институт или на какво ниво се развива? What can you tell us about the Islamic schools in Indonesia? Is there higher Islamic institute and what is its level? Yes, in Indonesia there are many universities. Да, в Индонезия има много университети. Yeah, mostly private universities. Повечето от тях са частни университети. There are probably around 100 state universities. Имаме около 100 държавни университета. Yeah, and around 10 Islamic state universities. И около 10 държавни ислямски университета. So the Islamic state university supported by government. Ислямските държавни университети са на държавна издръжка. Now the 10 Islamic state university is offering scholarship to students, Muslim students around the world, yeah, to study in Indonesia. Сега държавните ислямски университети предлагат стипендии за мюсюлмани от цял свят да следват там. Malaysia, inshallah. Good, yeah. Congratulations. For Bulgaria, fine. Yeah, inshallah. Yeah, inshallah. Yeah. For this year, this first time for Indonesia to offer 5 scholarship to Bulgarian. Тази година за първи път Индонезия отпусна 5 стипендии за мюсюлманите в България за магистратури и докторантури. So by studying in Indonesia, you can see what the situation in Indonesia and what the quality of higher education in Indonesia. Така че ако дойдете да следвате в Индонезия, ще видите какво е нивото на образование в Индонезия. I personally graduate from state university, but not Islamic university. Аз лично съм завършил държавен университет, но не ислямски. Yeah. And certainly state university is standard and usually the same level with private university also. При нас държавните университети са стандартни и са горе-долу на едно и също ниво с частните. But if you compare with university in the United States or Western Europe, certainly the standard is a bit lower. Но разбира се, ако тръгнете да ги сравнявате с университетите в Съединените американски щати или в Европа, нашето ниво е по-ниско. To know the standard of university in Indonesia, you can Google list of university in the world, what rank the universities in Indonesia. Ако искате да се запознаете с нивото, може да влезете в интернет и да видите списък с университети и къде са класирани индонезийските университети. Thank you. Благодаря. It seems there is no question. If there is no more question, I would like to thanks for your attention, and hopefully next time we will able to have opportunity to discuss more about Indonesia and about the Muslim community around the world. Ако нямате други въпроси, благодаря ви и следващия път ще имаме по-голяма възможност да дискутираме за въпроси свързани с Индонезия и проблемите на ислямския свят. Thank you. Благодаря. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.